Днес сме от 1 юни тук в новото топ място във Варна. Децата са супер доволни. Супер лесно успяхме да се обучим как сами да ги обезопасяваме. Много е просторно, има изключително много въздух и най-якото е, че има кафе, в което много кафета ще изпием с майките. Така че топ! Във Варна се усеща изключително голяма липса на такъв тип съоръжение. Най-накрая са направили нещо, което е по европейски начин направено. Изглежда достатъчно безопасно, може човек да си пие кафето спокойно, да не се преснява за децата. Не само Варна, всички градове имат нужда от много такива съоръжения, защото в днешно време децата залягат само на телефони, таблети, екранни съоръжения, а нещо такова би им подействало много добре. Децата се забавляват и аз съм доволен от това, което ни предлагат. Плюс това децата много обичат да се катерят и вместо да се катерят по дърветата, по-добре да се катерят тук.